Вернемся на тронку, коллеги, гости, на основании член 23, резня 4, т. 1, отделение на земя, свиквам с 33-то редовно заседание на общинския съвет в Бобошно. Има ли предложения по така направения и представен последен дневен ред? Това. Ако няма, предлагам да гласуваме. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. Да преминем към първа точка. Доклад на Общинска избирателна комисия на град Вълчедол. Давам думата на заместник-председателя, госпожа Дианка Иванова. Уважаеми общински съветници, имам удоволствието да ви обявя решението на Общинската избирателна комисия във връзка с промяна в състава на Общинския съвет. Удостоверение за избран общински съветник по член 87, алинея 1, точка 26 и член 453, алинея 5 от изборния кодекс. Общинската избирателна комисия удостоверява, че с решение номер 234 от 16 ноември 2017 година господин Ванилен Гаврилов Гаврилов е обявен за избран за общински съветник в община Вълчедол, издигнат от местна коалиция Заедно за Вълчедол в изборите за общински съветници и кметове в община Вълчедол, произведени на 21.10.2015 година. Връчвам удостоверението на господин Ванилен Гаврилов. И всички усилия да бъдат насочени към просперитета на Вълчедол. Вие ще прочетете клетвения лист и ще се запълнете. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Вълчедол и да работя за тяхното благоденствие. Заклевам. Преминем към втора точка. Докладна записка от Яна Михайлова, председател на Общински съвет, относно попълване съставите на постоянните комисии към Общински съвет. Уважаеми госпожи председатели, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници, служители на общинската администрация, кметове на кметства и гости. Във връзка с изпълнението на състава на общинската Вълчедол се налага да се направи промяна и състав на постоянните комисии. Предлагам общински съвет Вълчедол да попълни състава на постоянна комисия по закона за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси с общинския съветник Ванилен Гаврилов. Предложение на Вера от ваша страна. Ако няма, предлагам да гласуваме. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържава се. Против ли въздържава се? Въздържава се. Докладна записка от Яна Радина, председател на Общинския съвет Вълчедол, относно изменение и допълнение на правилник за организацията и дейността на Общинския съвет Вълчедол с неговите комисии за взаимодействието с общинската администрация. Постъпило е писмо от Върховната административна прокуратура, която е направила проверка за законосъобразността на отдел Сетен Кобил с нашия правилник на организацията и дейността на Общинския съвет и са установени на съответствие с разпоредбите на член 5, алинея 1, точка 4, точка 10, точка 11, точка 12, точка 13, точка 14, точка 17, точка 18, точка 20, точка 21, точка
23, както и чл. 16, алинея 1, т. 10 от нашия правилник. Понеже изрично е посочено в Закона за местното самоуправление и местната администрация, в кои случаи Общинският съвет приема решението за мнозинство от повече от половина от общия брой на съветниците и в кои случаи гласуването е поименно, изчерпателно е посочено в закона, за това се налага да се направи тези промени, като в тези точки, там където се попълва мнозинство в повече от половина от общия брой на съветниците, в тези точки, които очетваме, те махат това тази част от изучението. Също така, в този закон за местното самоуправление и местната администрация, изчерпателно посочени правомощията на председателя на Общинския съвет, ние имаме член 16 от нашия правилник, член 16 алинея 1, точка 10, където председателят упражнява правомощията на собственика на секцията, предвидени за издръжка на Общинския съвет. Поради това, че това не се да възпомощи на Общинския съвет, съгласно закона, се налага да отменим и това е тази точка от член 16, алинея 1. Една записка от Георги Трон, като кмет на община Русе, относно бракуване и ликвидация на нефинансови училища. Четвърта докладна записка от Георги Трон, като кмет на община Русе, относно допълнение към структурата на общинска администрация Вълчедол и промяна на нейната численост. Госпожа Атесова. Основните разходи, които трябва да ни стигнат, това са за заплати. Заем, заплати и оттам нататък вече разходираме за издръжка. Това е за сметка на издръжка. Ами да. Ще намалим в издръжката да отговорим за заплати. Благодаря. Дейността от 1 януари, както знаете, че всички гласуваме, правихме обществено обсъждане. Трябва да ви кажа, че сметищата трябва да покрият даже в другите допълнения. Предложил съм да учредим един терен за строителни отпадъци. При сметищата трябва да има работно време, за да се обслужва от хора. В момента тук в нашето сметище фирмата си прибра фургона, там изходихме фургон, още двама човека, които не трябва да работи и се организира. Другото сметище,
слъпи терена за строителната станция ще бъде пак също. Трябва да един човек, който да работи с патроната, да поддържаме сметчите. Нали, в тая връзка ще искам тия работни места, защото знаете, че виждате какво са, ако не си поддържаме сметчища, целият въздух става сметчища. И в момента и в селата е трагично състоянието на всякъде. Патроната сме дали за основен ремонт в Българче работят. Аз миналата седмица ходих, само скелета и беше останал. Всичко се прави на ново, за да може и тази дейност да я вкараме въпред. Но за да се извършва всичко нещо, просто трябва. И знаете, разчетки, които бяхме да направили от дейността, какви средства ще останат за нас. Мисля, че в този бюджет, защото там ще бъдат разходнали и заплати, и другите неща. Така че това е моето искане към вас, но правото и ваше както ви решите. Аз знам нещо против назначаването на хората, разбираме отговорността. Като сметнем броя за предния път и да по едни груби сметки. Значи това се оформя годишно към 200 000 заплати за 20 човека. С осигуровки за работодател. Това говорим на минимална работна заплата. Не, на 10 000 може. Но това е подали директори на дирекции и така. Там директорите с... Не, това говори, че грубо сметка, пак казвам, което никак не е малко. Дали от местните приходи, значи никога нещо трябва да се решим, за да отидат тези сметки. Значи няма лошо. Ви се решава и проблема да бъде да се идва. Само за това подиха, просто да ви... Ти ще просто отгоре към нотия, знаете, че начално поделите стават държавни служители, така че имаме и доста население там. Но основното, което го искаме за поддържане на тази дейност, защото ситуацията е сложна в момента. Нямаме депо за строителни отпадъци. Даже и аз правих ремонт на скорост, чуя къде ще изхвърля отпадъците и ги закарах моя имот, защото нали, ще кажа, кмета не е красиво, той не спазва реда, пък искаме другите. Зато и всичкото нещо, което го искаме, нали, града ни да е чисто да се поддържа, да спора някакъв. Това е. Други въпроси? Ако не е така да гласуваме, който е за, може да гласуваме. Община Бошо относно бракуване и ликвидация на нефинансови дълготрайни активи, собственост на община Бошо. Господин Колев, господин председател, господин Дронков, колеги, във връзка с колегата на 31.05.2016 година, изпълнение на заповед № 682 от 10.08.2017 година, на която на общината бе назначена работна група. Като резултатите от действията на тази група са документирани с постъпен протокол, който тя предлага да бъдат бракувани следните транспортни средства. Да са изборени от там, че това е багер, микробус, автобус и веко, линейка, автобус МАН. Предлагам общинския съвет да вземе следното решение. Общинския съвет Бълчо упълномощава кмета на община Бълчо да организира цялостно изкупуване и ликвидиране на следните нефинансови многотрайни активи. Багер на стойност 2070 лева, Форд Транзит на стойност 3637 лева, автобус и веко на стойност 13129 лева, линейка на стойност 11700 лева и автобус МАН на стойност 60060 лева. Че той беше платен от училище. И,
Сетнева, парите ми се са основни към вас. Не са основни. Може би тук вече някакви коментари и разговори ще стане. Надявам се да има добра вода. Защото не се няма да е. Няма помня. Не, не, понявам как. Помня, много добре помня, защото случая беше с червенци. Даже беше първи мандат като съветници, с Петро бяхме пред смета, нямаше пак средства. И тогава мисля, че имаше някакъв президент. Остатък и толкова беше. Когато всяка гледам разчетки, всички станаха много добри в управлението на средствата, тъй че резерви никой не показва никъде. Тогава да не бъда бяха твой. Тогава пък с усилията беше по-малко, нали? Както съм го пошли, ще сме наведе 125 лица. Това са други ръчети 200 лица. Но тогава пък бяха, нали, субсидиите бяха други лица, като сега. Но сега виждам, че много добре се управляват всички средства, което моите уважения. Благодаря. Ако няма други въпроси, трябва да поминем от бързане гласуване. Господин Васаков? Да. Господин Добрилов? Господин Василев? Да. Госпожа Дихова? Да. Маркова? Да. Димитров? Да. И от Полева? Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Касанов? Да. Ленчева? Ленчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева? И Правда. Минаваме към 6-та колена. Една записка от Георги Тронков, кмет на община Вълчо, относно приемане на план сметка за дейност чистота за 2018 година и определяне размера на такса битови отпадъци. Господин Тонев. Господин председател, господин кмет, уважаеми колеги. Предлагам за разглеждане и приемане на Общинския съвет на план сметка за дейност чистота за 2018 година, да не знаем, че 100% събираемост на таксата битови отпадъци. Както се е едно предходната част, съобщение, което размер на средното с 1684 лева, съгласно предложение на таксата за жилищни и нежилищни имоти на физически лица и жилищни имоти на юридически лица, посочени по предложение 2. Също както и таксата за жилищни имоти на физически лица. Разходната част, сумата е същата, 731684 лева, съгласно предложение 2. Като разходите по видове услуги, съгласно на база на точното от такса битови отпадъци, са отразени в предложение 3 за жилищните и нежилищните имоти на физическите и юридическите лица, са посочени в предложение 4. Чистотата и изгонването на отпадъците в населени места е утвърдена с заповед № 952 от 2017 година на кмета и утвърдена в приложение 5. Предлагам Общинския съвет да приеме решението, както е изброено по-надолу в този. Където се посочим на всяко едно населено място размера на промените. Като тук няма промяна в промените за такса смет, както го обсъждахме и на комисията, някои от фирмите са завишили отчетната стойност на сградите си, затова 790 лева за миналата година, сумата става 731 хиляди лева, което се повишава и данъчни функции. Добре. Което събира, което ще е добре. Коментарите по тази докладна и на комисията ги разделят на доста обстойно. Може ли някой да отговори? Някой може да отговори на въпроса, има колко ли събрани за тази студия? Тук
Това е месен талант? Да, да. Колко е? И ние сме пуснали тук за колко и... Аз мога да ви кажа към 30 ноември какво е положението в дейността. Какво е чела няма? Събраната такса при отпадъци към 30 ноември е в размер на 439 лева. Разходът, който сме направили в дейността е 796,649 лева. Като с бюджета гласувахме план за такса битови отпадъци в размер на 594 000 лева и 353 000 лева, 367 бяха от отчисленията, които ни върнаха от Кривосеми. Общата сума за тази година е 947 и 367 лева. Въпрос беше колко и събрани има? Ами, от 594 хиляди, което сме дали там, към 30 ноември 400 хиляди имаме изпълнение на тази. Доста, доста ни събрания, ми изпълнята адвокатска съвета, и са разположени актови на съдесна. Има фирми с задълженията. Не знам, че това е много проблем за фирми с задълженията. Те не са само. Те не са само. Те не са само. Те не са само. Ти като виж сума на каква е 200 000 лева, тук е една. Има хора, 184-5 години са. Това е такса само за начислената облога за 2017 без недоволите. Нали има недоволи от недоволите? Значи на физическите остава към 50-60 изпитава. Юридически да са. Никога не може. Така. Други въпроси? Ако няма, да се минем към поименно гласуване. Господин Назъпов? За. Господин Добрелов? Сашо Василев? За. Акисова? Не. Маркова? Да. Димитров? Да. Колева? Кирче? Да. Колев? Да. Каткова? Касанов? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева? Да. Така, да преминем. Седма точка от дневния ред. Определени размера на дължимата до 2018 година такса битови отпадъци на дружество по подадени от тях заявления. Госпожо председател, госпожо Томпин, уважаеми колеги, благодаря на общината са постъпили 5 молби за намаляване на такса битови отпадъци в 2018 година. Това са фирмите Бояна, Андро, Ефът, Ясо, Добромир, Вълчев, Зърнен, Кърни, Агро, и Болида Трансгаз. На редовно заседание на комисията доста обсъждахме какво трябва да се случи с техните молби и решихме с колегите да не уважим тяхното искане да намаляваме на такса битови отпадъци по доста причини. Ето, както Михаил Василев каза, една от тези фирми е най-голяма за нас към общината и неизбежно те дължат 101 000 лева такса смет. Другата фирма дължи 21 000 лева. Някои от фирмите не отговарят на условията, има тази дизи, но над милион и половина лева. Другия момент, който е по тези доклади, по тези подадени заявления, извинявате, е, че цитираните член 67 и член 66 от закона за местни данъци и такси реално влиза в сила от 1.1.2020 година и обнародван в Държавен вестник, брой 88. Така че ние там, съгласно по тези цитирани членове, нямаме
никакво основание да пристъпим към подобно разпределение. Очаквам да коментари по темата, която дълго разискахме. Така, ако няма, трябва да пристъпим към поименно гласуване. Господин Насър. За. Господин Добрилов. Да. Разбира се, да. Да. Така, госпожа Акипова. Да. Госпожа Маркова. Да. Господин Димитров. Да. Колева. Кирчев. Да. Колев. Да. Петкова. Да. Петанов. Да. Пенчева. Да. Тодорова. Михалева. Да. Калиев. Да. И Радева. Да. Просто точка от дневния ред, докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълчда, относно освобождаване от такса битови отпадъци за 2018 година на действащите на територията на община Вълчда, 17 броя читалища. Председателя, един Николай Симонова. Решение номер 495 от проведено заседание на 2.12.2016 година Общинския съвет и да се подруга от всички читалища за 2017 година. Предлагам Общинския съвет да вземе същото решение за тази година, като дава съгласие на освобождаване от таксите и отпадъци за 2018 година на действащите 17 читалища на територията на община. Да преминем към поименно гласуване. За. Василев. Да. Акипова. Да. Маркова. Да. Димитров. Да. Колева. Кирчев. Да. Петкова. Да. Колев. Да. Катанов. Да. Пенчева. Да. Тодорова. Да. Михалева. Да. Алиев. Да. И Радева е за. Девета докладна е от Георги Тронков, кмет на община Вълчда, относно намаляване размера на дължимата за 2018 година с такса битови отпадъци от училищата на територията на община Вълчда. Господин Колев, имате думата. Колеги, с решение 4.7 от проведено заседание на 2.12.2016 година на Общинския съвет, дължимата за 2017 година такса битови отпадъци от училищата на територията беше намалена с 50%. Предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Общинския съвет да учи да дава съгласие за намаляване дължимата за 2018 година такса битови отпадъци в размер на 50% на училищата на територията на Вълчда, както след за това училище в Вълчда, училище в Червенци, в Михалич, Степан Каражан, професионалната гимназия в Степан Каражан. Тук точните суми, както говорихме, са точно те, които ще се дължат. Относно приемане на наредба за условията и реда за финансиране на спортните клубове и дейности в община Вълчда. Господин Акипова е занимател. Уважаеми
първи се остава в този вид, така както е всички вас. Член 2, алинея 1 отменени, също само, че алинея отменени. Става член 2. На базата на ясни условия и правила, община Вълчи ще помогне финансово всички легитимни спортни клубове, тук допълваме, чието седалища, дейности и състезатели са регистрирани на територията на община Вълчи. Алинея 2 става член 3, алинея 1. Сметна община Вълчедол създава и обучава общинска експертна комисия, която прилага настоящата наредба и контролира за нейното изпълнение. Това е алинея 1. Алинея 2. Това изучение комисията се назначава за всяка година в срок до 28 февруари и следният състав е алинея 2 към член 3. Състава е председател на ресорен заместник, членове експерт от общинската администрация, пряко ангажиран с спорта, експерт от отдел счетоводи на община Вълчи дол. Тук специалисти от спортните клубове предлагаме да бъде по един специалист от спортните клубове при община Вълчи дол и общински съветници посочваме 10 клима. По-нататък на този член алинея 3 се създава. Общинската експертна комисия по спорта води картотека за всеки спортен клуб и регистър на документи, необходими за участие в разпределянето на финансовите средства. Създава се алинея 4. Общинска експертна комисия разпределя финансовите средства и прави предложение към кмета на община Вълчи дол за сключване на договори с одобрени спортни клубове. И алинея 5 към този член 3. Общинската експертна комисия извършва проверки на спортните клубове относно правилното приложение на настоящата наредба. В такъв случай член 3 става член 4 и се запазва в този вид. Член 4 става член 5 и пак се запазва в този вид. Като в алинея 2 общата сума за финансово подпомагане на спортните клубове се разпределя както следва. Точка 1 за развитие на футбола в община Вълчедол. Точка 1.1 отменени. И точка 2, точка 3, точка 4, точка 5 остава същия цивик. Тук създаваме член 6. Общинският съвет приема ежегодно общинска програма за развитието и насърчаването на физическото възпитание и спорта, съгласно член 59, алинея 1 от Закона за физическото възпитание и спорта. Преминаваме към глава 2, условията за участие на спортните клубове в разпределението на финансовите средства. Член 5 тук става член 7. Спортни клубове, допълвани, кандидатстващи за финансиране от община Вълчедол, трябва да представят следните документи. Документите, които са посочени в проекта на редбата, се запазват в същия вид. Следващия член, всичко вече върви с два члена напред, пак се запазва за спортните дейности. Глава 3, правила за разпределение на финансовите средства на спортните клубове с местно значение, член 9 се запазва в същия си вид. В глава 6, само дето член на 8 тук става член 10, пак така в същия си вид. В глава 5, правила за разпределение на финансовите средства за спортни дейности, член 9 става член 11. И член 10 става член 12, като спортните дейности се финансират с обща сума по решение на общинската експертна комисия. Това е изречение на член 11 изменени по-скоро. Общинската експертна комисия по спорта след разглеждане на постъпилите заявления изготвя списък за одобрените спортни клубове и размер на предложените средства. По-нататък нямаме допълнение и изменение, само което е с два члена, с две хората ще върви напред. Това е. Благодаря, госпожа Шукова. Колеги, имате думата. Значи искам да започна с това, че одобряваме приемането на такава наредба. И ако тя се изпълнява в вида, в който бъде приета, това е добре. Да иде работиш до момента, не само на редовна демография. Искам тук няколко, може би, въпроси имам, по там нататък и предложения. Значи нека отдел счетоводен да бъде заменен с дирекцията, защото той реално отдел счетоводен няма. Експертно отдел счетоводен. Той няма отдел счетоводен в структурата. Това е работа на експертната структура. Тук говори цяло нашето. Тук в
тогава ще бъде преведен следващия транш. Там школото реално дали е възможно да колко месеца им превеждат парите? На месец, на 3 месеца. На 3 месеца. Тоест, на 3 месеца. Да, и 4 месеца, 14 дни, при следно жена учета, едва тогава се превежда съвременно. Тук е написано в от морална база лекарски часове. Но едно ми се иска комисия да изправи задачно значи кмета, да фиксира този лекарски час, колко да бъде. Да се получи така, че няма значение треньора в кое е служение или в какво е да получават еднакви средства. И другото, което много ми се иска, едно се случи, комисията да определи и максимална сума за администриране на тези спортни задължения. Според работата, която върши там председател, заместник-председател и а не всяко изложение само да се определя да заключават също огромни разлики в средствата, които получават тези хора, които администрират и инвестират тези изложения. Средствата няма средства да администрират. Ами... Няма ли има разлика тази година, на която си наредба. Хонорарите, само аз да отговоря, ако е възможно, хонорарите са различни за различните спортове, до толкова, че в един спорт имам по-голямо натоварване, самото ходене по състезания, там има по-различни часове. Има спортове, както сега, например, в шаха, както е, там има много по-малко натоварване, по проста причина, че са малко състезанията. Говорим извън това, което те тренират в определените дни в училище, защото един ангажимент съботен или неделен или да, с деца, мисля, че също трябва да се отръща. Но за администриране, аз не прочетох в тази наредба за администриране на спортен клуб. Сега се получават? Да, мисля, че няма да се получава. Този и да се отнам че подобрявам ми да не съм доволна, ако това не остане само на картия, действително се е изпълнява. И по-сериозен контрол по графиците, които са задължени да представят. Това е идеята като цяло. Може да кажете. Как не си дадат отчета, няма да заповедат парите, ще това ходиш и да. Те учете си, да. Те учете най-разно. Да, въпросът е тя, когато има график за тренировките, специалиста, който отговаря за спорта в общината, да посети, да обележи дали действително тренировката се е състояла, колко ученици има или колко са там. Това, за това става въпрос. Той графика трябва да е тук в страна. Да, това е график. Трябва да имаме график. Примерно смята като му доскочаеш като поставите за работа, да отиде да... Като цяло идеята е да се получи една равнопоставеност и един равен старт на желаещи, които не са имат желание да развиват спорта. Говорим за масовия спорт, не говорим за... Говорим за нашите деца, да са ангажирани децата, за да може да чувстват така отговорност с нашата страна към тях. Това беше цялата идея на наредбата. Благодарим за конструктивните предложения. Така, ние сме на гласуването, който е съгласен с така направените предложения и изменения и допълнения. Моля да гласувам. Против, въздържали се, няма. Преминаваме към 11 точка от дневния ред. Докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Бурса, относно изменение и допълнение на наредба номер 1 за обществения ред на територията на община Бурса. Госпожа Антонова. Участвах в полиция в Крак Вълчедол за кой
смисъл, необходимо да се направят някои допълнения и изменения в разпоредбите на тази наредба. В член 4а, алинея 5, искам да добавим, за употребата на спиртни напитки в предназначението за общо ползване на места беше. И сега искам да добавим, че употребата на спиртни напитки и бира в предназначението за общо ползване на места, собствената държава и общината, за целите места с изключение на съдението за обществено охрана и социално съдебните места за повече на съдебните спорта. В член 10, алинея 1, за осигуряване на безопасността и сигурността и за децата в 17 години. До сега беше вечерен час от месец октомври до месец март 20 часа, а от месец април до месец декември 23 часа. Сега, определяме вечерен час до 22 часа за цялата година. Тук в член 21, където също иска да направим някаква промяна, Правната комисия излезе с решение на член 21 да се остане в този си вид. Като член 21 не е едно, паркиране на улиците за това е големи площади, местата за обществен ползване, това е индивидуално, вместо общината организира осигурява към места, финансирани срещу заплащане на услугата. Това е. Тази алинея ще се остане пак в този вид. Старата наредба, нали, знаете, това е. Сега вече и бира няма да даваме във всеки. Не ми се отразява бира в материалното състояние на партиите. Да, за съжаление. Сега ще ги изчакам хубаво да ги чука. Колеги, ако имате предложение, да гласуваме така направеното предложение от Правната комисия, което е за, моля да гласувам. Против, въздържали се. Преминаваме към 12-та докладна. Докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълча, относно приемане на актуализирана наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Вълча. Във връзка с направен анализ на броя на извършените административни услуги, както и направени предложения от общински съветници, предлагам на вашето внимание актуализиран вариант на наредбата за определение и администриране на местните такси и цени на услуги на територията на общината. Тук искам да кажа, че има няколко промени. Предложение 1. Първо всички такси на територията на нас се дигат от едно лече. И има административни такси се дигат от едно лече. Както са посочени в предложение 1. Като в същото предложение отпада тази такса от 2 лева за издаване на служебна бележка. Ще има работа. Много е точка 10, тя е на страница 3. Точка 10, тя е за издаване на удостоверение за вписване в апотечния регистър на населението. Има и още една нова такса, тя е на следващата страница 4, 20 точка. Издаване на удостоверение за адрес на имот и за вписване на адреса на националния класификатор на настоящите и постоянните адреси на Република България. Тя е 5 лева. Предлагам колеги за решение това, както е сочено в предложение 1. Както е сочено в предложение. Колеги, имате думата. Да, нещо само уточнявам второ.
пише и веко тарифа 1.20. При няколко допълнени на основа ли за който не е веко, че става въпроса също и веко. Той други веко има ли в общината? Не. Само от Бълчо.
Може от населението и ще си плащат човек. Thank you.
пошел. Айде ли пошаш, че там има пошаш? А, не плачеш. Но... Ти гледам в седмица уж. Ще да пускат 20 някъде. Аз и за овците там по 105 лева ще им дадат и за овците ще взема. Да. Сато ми свети червено на среща. Сега ли ще го включва?
Не е направо за това нещо, бе, нещо се случва. Не знам. Не да, бе, що? То не как. Има ли пауза? Уж. Добре, не си пауза сега. Я мръдни да видим, че отрази ли, че мърдаш. Отразявате. Значи, сега правя запис. Не знам. Thank you.
Землището на село Кракра от имот в кавички друг вид ливада на Мило Минава. И третия проекто решение е упълномощава кмета на община Вълча дол или негов заместник да подаде заявление до Общинска служба за земеделие за промяна начина на трайно ползване на имотите по точка 1 от друг вид ливада на Мило. За. Василева. Маркова. Да. Кирчев. Да. Колева. Да. Кирчев. Да. Колев. Да. Петкова. Да. Такаров. Да. Пенчева. Да. Тодорова. Да. Михалева. Да. Алиев. Да. Радева. Да. По 24-та точка на дневния ред. Докладна записка от Георги Тронков, кмета. Да, да, така работи. Сами не слушате. 24-та точка от дневния ред. Докладна записка на Георги Тронков, кмета община Вълчедол, относно определение на представител на община Вълчедол в областна комисия за изработване на областна здравна карта. Господин Василев има думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кирчев, колеги, трябва необходимо е да определим представител на Общината в областна комисия за изработването на областната здравна карта. Цялата комисия предлага да подкрепим предложението за кмета на Общината, Преслав Петров Петров, да бъде кмета на Община Вълчедол, да бъде представител на. Запознавам, че ще разбера дали е ефект от следствие, защото се случват нещата. Колеги, да преминем към 25-та точка от дневния ред. Докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълчедол, относно разкриване на Център за обществена подкрепа, капацитет на определени лица, като делегирана от държавата дейност, считано от 1 септември 2018 година. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кирчев, колеги, доживях да вида една допълнена за Сопър, защото тя за обществена подкрепа ще разтвари обществена подкрепа за това дейности и ще продължи работата на обществена подкрепа. Аз предлагам да продължим на решението да бъдем с да и да възложим на кмета на общината да препрати нашето решение, защото директно на регионалната дирекция. Уважаеми колеги, работя в общинския център за деца и семейства и това, което се предвижда в докладната е този общинския център, като се включва на проекта,
което ще се случи в предстояща 2018 година, е да стане център за обществена подкрепа. Част от вас вече се запознати с нашата дейност. Каняме всички на 20 на другото на Коледно тържество. Ако имате възможност, 10 часа да присъствате при нас в общностния център. Община Вълчедол има нужда от такъв тип услуги, защото де-факто на територията на община Вълчедол няма социални услуги, които се предоставят в общността. Още повече, когато тук ние работим с деца. Има нужда от този център, базата ни е много голяма. Убедена съм, че ще се хареса на всички. Това е нещо готово, което би трябвало да продължи да работи. Аз и на комисии помолих, който има някакви дрешки или играчки по-запазени, нека да ги предостави на центъра. Работим, докато са обхванати 288 деца по проекта, като децата са 246, казвам деца, защото става въпрос с техните родители. Работим с деца и с техните родители. Вчера тук имаше заседание на комисията за детето. Работим много добре съвместно с Академията за закрила на детето към директора на Национална Вълчедол. И благодаря на общинска администрация за отказаното съдействие. Тук не са ни отказали абсолютно нищо. Помагат ни с транспорт, помагат ни с поддръжка на базата, защото знаете, че когато се работи по проект, разходите са много конкретизирани и може да се вижда, че ние определени рамки. И благодаря на госпожа Великова. Ако искате повече информация, може да госпожа Великова също. Викова ли ние начало, когато за стартират от проект, малко бях скептичен, дали защо въобще го правим. Защото беше през предния мандат. Обаче в течение на времето разбирам, че просто е било необходимо. Защото имаме нужда от такива дейности в общината. Ще нараства нуждата от точно такъв тип, нови работни места и отближване на хората. Оня ден ще поканях директорите на училищата, на общностния център, на социални групи, си поразказахме някои истории. По-малко хора. Задачен останах с много работа. По-малко хора коридора в кметство. Благодаря на този център там. Има хора при кмета, но за всеки кмет така. И аз да кажа две-три думи. Като ходихме на изнесени приемни, както се прави традиционно общински съветници, благодаря на госпожа Колева, използвахме транспорта на общината малко за разнос, за да не се дрехи, значи те работят наистина. А има много нуждаещи хора. Надявам се да стане това държавна дейност, за да може да бъде за напред. Предлагам да гласуваме, който е за, против, въздържащите и спрямо. Да преминем към 26-та точка от дневния ред. Доказна записка от Яна Радева, председател на Общински съвет, относно провеждане на общо събрание на асоциацията по ВИК на обособената територия, обслужвана от ВИК Варна ОД, град Варна. Госпожа Акипова има думата. Добре,
Тонко, като му дадем решение да гласува за приемане на предложените съдебния ред материали, също така да гласува за приемане на предложените съдебния ред проект решение. Благодаря, господа. Благодаря. Няма предложение. Който е за, може да гласува. Против. Въздържали се няма. Преминаваме към 27-та точка от дневния ред. Докладна запис от Георги Тронков, кмет на община Вълчо, относно закупуване на коледни пакети за деца с увреждания и деца с сираци и полусира на територията на община Вълчо. Господин Тронков, колеги, от проведеното заседание на Общинския съвет на 30 март тази година с решение 635 сме дали нашето съгласие с събраните средства от правителствена кампания в размер на 214 лева да бъдат разходени за закупуване на коледни пакети на децата на родословни положения. Предлагам да вземем следните решения. Този Общински съвет на Общо предлага на кмета на общината да създаде организация за закупуване на коледни пакети за 150 деца, повреждани и деца с сираци и полусираци на територията на общината на стойност 7 лева за пакет. Този Общински съвет дава съгласие разходът да бъде отразен в 759 други дейности в културата. Поименно гласуване. Един Гаврилов. Да. Василев. Да. Асипова. Да. Маркова. Да. Димитров. Да. Колева. Да. Сирчев. Да. Колев. Да. Петкова. Да. Хасанов. Да. Пенчева. Да. Козарова. Да. Михалева. Да. Алиев. Да. Игратева. Да. Така. 28 точка дневния ред. Това са заявленията за еднократните помощи. Господин Василев, имате думата. Уважаеми господин председател, господин Кмете, колеги, доста ще да се възможно. Разгледаме Държавната комисия, на който много глас национални присъствали, като е председател на Комисията. Предлагам да чекам цифрите на точките на тази. Величка Димитрова Симеонова Звездак отказва ми не. Димитър Симеонов Владимиров не. Тук в причината е по-високи доходи имат и възможности на град Варя. Марица Борисова Иванов от Сева Кръжа 80 лева. Илко Симеонов Иванов два пътя са му дали, феврари и юли месец 50 лева. Отказваме. Людмила Ангела Мончилова от Сърдил 40 лева. Нина Добра Янкова от Доброч 100 лева. Веселин Марияно Георгиев стари сме сетира метра 30 лева. Отказваме. Получава и отопление, и помощи, пенсия. Диан Андреева Демазов също отказваме. Гражданка Иванова Русева от Бояна 80 лева. Недялка Василева Василева от Лосева 50 лева. Мирослав Иванов, тук е подадено от Иванка, но починала, нека пътлежната, се пребея даваме на Мирослав 102 лева, като 102 лева. Ника Димитрова Георгиева от Геннадия 40 лева. Живко Великов Стефанов от Волчино 30 лева. Йордан Желязков Стоянов 80 лева. Антонета Павлова Стефанова от Сивко 80 лева. Йордан Касавова Ангела от Михалич не. Катя Зумбирева Борисова от Михалич не. Недялка Ангела Савова от Михалич 50 лева. Господин Василев, извинявам се. Жилка, Шиза, има ли? Жилка не. Катя Зумбирева.
Елдар 60 лева, Пенка Георгиева Христова 60 лева, Йовка Йотова Константинова 80 лева от Искър, Койка от Искър 80 лева, Сюнай Рамадан Салим 80 лева, Аскъм Мустафова Майрамова 200 лева от Икарич, Емилия Филкова Тихова не е, февраля месец нова, Васил Ангелов Георгиев 100 лева, Караваните, който Радка не е. Васил Ангел, Цойка, майката на Радка, той ще изцелява за дърва, но комета, изкрито комета на караваните да ги получи. И да представи фактура от това. За дърва. Се зарила само от изцелица 50 лева, също комета да ги получи. И Ганка Асенова Михайлова от изцелица 100 лева. Ако нямате забележки, моля да гласувате, който е за, против, въздържал се, няма информация приема. И може ли само да благодаря на репорта с благодарности тук на колеги и аз да благодаря. Да, на кмета и на председател, че предварително не е раздал пари. Да, приема на благодарност. Комисията трябва да се казва думата. Точка 29 от дневния ред е докладна запис на Георги Тронков, кмет на община Вълчово, относно кандидатстване за финансиране с проектно предложение изпълнение на мерки за енергийна ефективност на Обединено жилище Св. Иван Рилски село Червенци, мярка М02 подобряване на социалната инфраструктура по проект Къс на България 2018. Господин Колев, уважаеми колеги, каза за председател, защото Червенци кандидат от тая мярка, тя е насочена към поддържане на здраве и самостоятелни обекти в тях, които са за обществено обслужване в областта на образованието, науката и други, включително и специфичните нужди. На пустини кандидати от тая мярка, общините, държавните служби, собственици на обекти, включени в проектите предложения, са делегирани права. Максималната стойност на общия бюджет за едно проектно предложение по тази мярка е 400 000 лева ДДС, минималното 60 000, като финансирането по проекта Красива България е минимум 50% от общия бюджет за проектното предложение, а съфинансиращата вноска от общината е минимум 50%. Срока за кандидатстване по този проект е до 15 януари 2018 година, включително като едно от важните условия да се допусне проектното предложение в решението на общинския съвет, ще е посочено стойността на съфинансиране на обекта в момента на проектното предложение. Предлагам общинския съвет да вземе следващите решения. Първо, общинския съвет дава съгласие общинската администрация Вълчево да разработи проектното предложение и да кандидатства за финансиране по проект изпълнение на мерки за енергийна ефективност на училище и Иван Рилски село Червенци по проект Красива България 2018. Това общински съвет дава съгласие разходите за инвеститорски контрол и изпълнението на проекта да бъдат сметки на общината. Трето, общински съвет дава съгласие община Вълчево да осигури 51% за финансираща вноска, възлизаща на 57 340 лева.
защото общински съвет дава съгласие на Вълчо да стопанисва и помня обект и гради проект изпълнение на мерки за енергийна ефективност на общински Светия Маровски Червен с минимум 5 години след изпълнение на проекта. Калич, училището, което му препоръчваме за Норвежкия фонд. Кандидатстваме за енергийна ефективност, за парно, за саниране на цялото училище. Там, само там не е кандидатствало, там има потенциал. Затова мисля, че ще успеем и там. Но трябва проектиране, трябва да сме готови с много неща, които ги предвиждаме в новия бюджет. Така че долу време се в тази посока училищата ни да поддържаме базите, но не ставаме с магическа пръчка. Така че за всяко училище сме са подготвили, вълчо долу е готово, там ги избори. И проблем в Червенци беше при, нали, там имаше докладна от директора, икономисти говорихме, че имаме възможност с госпожа Великова да участваме там по Красива България. Така че дълго време се базите, които са на училищата, през този програмен период трябва да всичко се приключи. Което е добро. Така мисля, оценките друг ще ги дам. Колеги, от името на целия колектив на училище в Червенци, сърдечно ви благодаря за това, че се отзовахте. Сърдечно благодаря. Трябва да почетите. Колеги, да преминем към другата точка, да си е вярен. Докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълчо, относно кандидатство за финансиране с проектно предложение ремонт на сградата в Декамера и реиновация на открит басейн за обществено ползване на пространство около него в Кушев 1, квартал 85 по план на град Вълчо, мярка N01, подобряване на обществената среда в населените места по проект Красива България 2018. На заседание на комисията бюджет и финанси разгледа докладната, всички знаем за какво става въпрос. Тук като срока по тази програма, знаете, като е проект Красива България 19 януари и важно общинския съвет да даде своето съгласие. Предлагам да вземем следните решения. Общински съвет Вълчо дава съгласие общинска администрация Вълчо да разработи проектно предложение да кандидатства за финансиране на проект работна сграда с радикална и реновация на открит басейн за обществени ползване и пространството около него, който попада по P1, квадрат 85, попада на град Вълчо, проект Красива България 2018. Общински съвет дава съгласие разходите за строителен надзор за изпълнение на проекта да бъдат за сметка на общината, което
не знаем. Да, те не знаем. Тото имам нещо. Да, да. Защото аз мога и ялво пара. Така е. Надявам се, че ще бъде изпълнено както трябва. Ами, предварително доста и аз, може би през лято, през другите месеци, доста се интересувахме. Имахме подготвен проект за изпълнението на басейна, нали? Защото аз поканих най-голямата фирма, която цяла България изпълнява такива съоръжения и подобна на проекта за снимане и долу горе. Казаха просто съоръжението, нали, колко ще струва. Възможно най-ефтините, на смисъл такъв, вътре облицовка, възможно най-ефтина. И защото през лято хорех на почивка с семейството и общинския съвет и навсякъде изпълнението беше едно и също на материалите, които, нали, са ги направили хората преди нас. И нищо по-различно няма да върши, което, нали, сме го гледали. Сега от тук нататък вече смело напред. Повечки пари от земеделците по общината. Подготвяме горе другия проект, който го тази година. Хижата, там са скиблика и там съм се интересувал къде ще има финансиране. Даже пратя ги горе да почват да правят заснемане, нали, пък чисто в основа каква е. Имаме тогава разговори малко с творчество, което предстои да се случат. Да видим господин Василев, вие го направихте на времето, си някой трябва да наказва, нали? И да видим там как ще се разберем с терена. И няма да го дадат творчество. Няма да го дадат, ще ни дадат там терен за ползване. Почива от това беше заместник министър, че не може да прави работа. Еми, не дава, тя е държавна. Няма значение. Въпросът е да се случват нещата. Разбира се, всичко ще остане за хората. Някои се сменят, средства, така нататък. Колко са умени повече неща да възобновим, нали, някога, както е било възможно. Той наистина е било някога. Басейна си беше атракция, горе клишка също. И той съоръжение, което го има. Държава паресто, че провежда по хубаве. Да, така беше, аз там пораснах на басейна. Някакво си да бъде. Така че да се използваме тази, което има. Да се използваме дадено предприятие, да ги ремонтираме, да направим още някоя друга туристическа дестинация, така да бъде интересна. Какво се направим, то и ще е. Колеги, да се казвам. Готов за всичко, за тези, които сме говорили, готови са за проекта. Вие за децата е голяма работа. Само колко метра е дълбока? Един 40 е дълбоката част, другата е 1,10. Един 10 към 1,40. Да. Ама той е фактически така, пък ще бъде, мисля, че малко с 20 см по-надолу. Защото... Приливно това. Да, приливното ще бъде не като по-рано, такъв тесно модерно. Да, както казвам. Да, също. Да, е тъй, че и няма страх. Да, да. И спасител ще. Да, е спасител. А кула за скоко ще е. Обещава не е толкова за скоко. Да, е да прибират към това до вътре, да не допуснат да го дадат платена. Да. Акипова. Да. Маркова. Да. Димитров. Да. Колева. Да. Кирчев? Да. Корец? Да. Коскова? Катанов? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за. И последна, 31-ва точка от дневния ред. Докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълта, относно настаняване в общинско жилище в домакинството на Даниела Георгиева Бочева с адрес град Вълчедол. Госпожа Акипова има думата. Колеги, документът на община Вълчедол, че от заявлението на Даниела Георгиева
на настаняването в общинските жилищни, поради факт, че частен съдебен изпълнител е обявил и продал къщата на съпруга и пеето Георгия Плочев. Установено е, че тези майства нямаш собствени жилищи, не са в състояние от ваша свободен найем за квартира. Има становище от директор социално подпомагане, че мерите и вместо семейството има нужда от помощ, а именно такава гледна точка. Искаме да я предоставим общинското жилище, което прихвърли в фонд резервния фонд. Предлагам да приемем проект решението съгласно наредбата за условията и реда за установяване на жилищни нужди, да упълномощим кмета на община Вълчево да предприемем инициативните действия по настаняване на Даниела Георгиева Плочева от семейството и общинско жилище, находящо се във Вълчево, улица 3 март, блок 13, под 8, етаж 4, апартамент 22, с акт за общинска собственост. Благодаря. Аз бях разбран по този въпрос и казах и мнение на председателския съвет. Радвам се, че има две доклади, защото абсурд беше в една доклада за министерство и да беше много очаква да не говоря. Радвам се, като прочитах на становище от дирекция социална закрила, аз подкрепям. Да, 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 да